драги зрители! Намираме се в Очин дол, местността Шуман, при една от местните екопътеки, една от най-популярните. В момента дори сме при едно от вековните дървета, така популярни в тази местност. Тук е едно от местата, на които се прави традиционния оброк. Това е нещо много тясно свързано с българската култура, което е запазено през вековете. На гости сме на Леля Кева, която ни е довела тук, за да ни разкаже за традиционни български ястия. В частност сме си избрали, харесали кашата от коприва. Здравейте! Бихте ли могли да ни разкажете малко повече? Много ми е приятно, че млади хора се интересуват от такива стари гозби, казано по-нашему. Аз ще ви обясня как я правим ние в нашия район тук. Значи, има някои да я правят на супа, други я панират. Панирана също е много хубава, но на каша, като че ли копривата си е най-добра. При нас, където и ще да отидете за коприва, тя е чиста, тук няма замърсяване, но обикновено, къде има кошари, там най-хубава копривата, най-крехка, не е стара, има хубав вкус. Как я вариме копривата? Ще ви разкажа, след като я наберете, тя не се бере цялата коприва, берат се връхчетата само. 2 или 3 ставички от върха надолу. Това е младия връх, дето се казва на копривата. Като я наберете, кипвате вода, слагате я в една купа или в тенджерка, няма значение, и я заливате с вряла вода. Задължително копривата са пари. Между другото, бере се с ръкавици, че много боде. Беше ми. Да. Някой казва, че това обождане е полезно за ревматоидни заболявания. Точно, да. Ревматичните заболявания, например, копривата много добре действа за тях. След като сте попарили копривата, водата ви е кипнала, слагате във водата една лъжичка сол в зависимост от количеството и тогава нарязвате копривата на дребно, тя вече не боде. Нарязвате, като я изтискате хубаво от водата, тя не е много, като се попари. Нарязвате я хубаво и я слагате да ври. Само сол, друго нищо. Ври копривата, като тя извира, че ври много време. Тя трябва да се... От вашия опит за колко горе-долу време се случва? Това не е много. 1 час трябва да си ври. За да може да изври, да се разврита, като взимате, може сега на днешно време с миксер може да се разбие копривата, но ние си използваме стария инструмент журуляк. Знаете ли от какво се прави той? Журуляка се прави от дърво и в долния край така има кръстчета. И като го журкаме така, то разбива копривата много хубаво. Ври копривата повече време, като прецените вече какво количество ви трябва. Копривата е готова. Слагате в един тиган олио. И слагаме брашно. Да кажем, в зависимост от количеството. Но примерно ще сложиме 3 лъжички брашно тип 500. Бяло брашно и 2 лъжички задължително слагаме царевично брашно. А защо се слага царевично? Царевичното брашно, като се изпече, копривата не става мека, а е малко по-рехава, по-хубава стои копривата, като има и царевично брашно. Изпичате брашното хубаво, копривата продължава да си ври и премествате тигана, като сте го изпекли заедно. Първо го смесвате хубаво и тогава го слагате в нажеженото олио. Изпичате брашното хубаво и го слагате на страна. След като изстине, тогава му сипвате студена вода, разбивате го хубаво и то става като гъсто мляко. С журуляка през това време, от време на време, пак си журкате копривата. Ако не го правим, какво ще се случи? Нищо няма да се случи, ама после разбива. Да. И като стане брашното, вече то е студено, с журуляка постепенно бъркате и сипвате от сместа от тигана. Като го сложите, при случай, че не сте умерили брашното, няма проблем да разбиете още една лъжичка, да кажем, с студена вода, пак да го направите така
като мляко и да го сипете, да догодите сместа, която ви е нужна. Дали по-гъста, дали по-ретичка, но копривата говориме на кашичка да бъде. Да. Не чак на каша толкова, но е гъст. След като сложите брашното, копривата си ври на слаб огън, за да не ви се залепи за дъното на съда. През това време ще обелите чесън, смачквате го и него много хубаво. В една чинийка, няма значение, ще сложите сирене, на дребно ще го направите и като почти готова вече копривата, на гъстота да се разврела, нали, стръкчетата да нема така едро, вие по принцип трябва наситно да се нареже и тя много бързо се развира после. Слагате чесъна, смачкан с уред или ще си прецените, но е по-хубаво да си мине на прес чесъна. Слагате му сиренето и задължително ще му нарежете джоджа. Копривата понася джоджан, хем е полезен, хем е ароматен и копривата си обича джоджан. След като стане всичко това готово, може да разбиете едно яйце в паничката и пак постепенно с журуляка, като го сложите, то се разбива, не се пресича, трябва много да се журка. А през цялото време е набавен? През цялото време на бавен огън. Да. Сега като сложите сиренето, трябва да го бъркате, защо ако не го бъркате, ние слагаме тук по принцип домашно сирене. То е по-твърдо, не е като купеното да се развира. Ще падне на дъното и ще се залепи за дъното. Не, че не е вкусно после, но по-хубаво да си ври с копривата, получава си с хомогенна смес и е по-вкусно. И след като стане готова, сипвате я в панички и тя малко като поистине прави сметана малко отгоре и хубава, като десерт можем да я ядеме, като първо, като второ, кой как си иска. И през цялата година, т.е. може да се я набере коприва и да се изсуши. Да, през лятото така, сурова. А сега, ако набереме, да кажем, пак връхчета такива, да изсъхнат, първо я измиваме, слагаме я на един вестник да се отцеди водата, изсушваме я на сянка и се стрива много надребно. Тя като изсъхне, много лесно се тръка. С ръкавички се стрие и взимате в зависимост колко искаш, може 3 лъжици, може 4, може 5, тя е суха, има същия вкус. По същия начин се вари. Само че по-бързо тя не се развира, ще поври малко и по същия начин спазваме процедурата, абсолютно същата като през лятото. А за зимата има ли по-специфични условия за съхраняване на копривата? Задължително трябва да бъде в памучен съд, нещо, че в найлона ще се запари, ще забере молци, не може да я ползваш. Да. На сухо място трябва, на прохладно да кажем, но в никакъв случай в найлон. Тоест на проветриво място. На проветриво място, в памучна турбичка, да. Намираме се в Фочиндол. Здравейте! Искаме да ви питаме за традиционно българско ястие и по-специално пълнени чушки с чукан боб. Какво представляват и как се приготвят? Това не е много трудно, но се изисква време. Има се 1 килограм боб и тогава той съсипва, суров боба съсипва в една чутура. Чутура това представлява едно дървено, тесно, дълго такова и отгоре с това, което се чука е с едно железо. Плъчник се казва, да. И се чука докато стане еднородна смес. Не много едро да си едро, не много и ситно да е като брашно. Средно, като по-малко от ориз. Тогава, като се извади с чутурата, се сипва в една тавичка. И същия този боб се залива с топла вода. Малко солена топла вода се залива и той набъбва. След това му се прави запръшка. Запръшката е от глава червен лук и малко домати. Пресичано му казваме ние. И се изсипва това в залетия боб, който го направихме преди малко в тавичката. Посолява се на вкус и започва да се пълни в чушките. Чушката е суха. Но преди това време си я излила и попарила да отмекне, да може да я пълни.
Преди да започнем да я пълним, взимаме семето от нея, за да може до следващата година да си посеем пак. Взима се семето, измива се и с топла вода. С топла вода самата чушка се попарва, му казваме ние по наши, за да може да се отвори и да стане по-широка чушката. И като почваме да я пълним, може чушката да се напълни така, да бъде пълничка си чушката, не да бъде празна като с суров ориз. И тогава взимаме една игла и на всяка една чушка се боцка, самата чушка се боцка, за да може да влезе въздух, вода. Въздух и вода да влезе, за да може да изври, да възври боба, да почне да се надува още повече. И така се изваждат, върват около различно, може и час, може и половин час, зависи какъв е боба, дали е стар или е по-млад. В боба слагаш прах. Да, забравих да кажа, че в боба се слага джорджин, чубрица и меродия. Нещо друго да ви интересува? Накисва ли се преди това? Боба ли не е? Боба е сух, за да може да се скълца в тая чутора, къде ви разправям. И сега като по-ново може в мелачка за месо. И едно по едно зърнцето са меле и доста малки парченца, да. А ако чушките се напълнят с ориз, някакви други подправки, да бъдат постни с ориз и лук, но нещо друго може ли да им се сложи? Да, може орехови ядки. Орехови ядки се слагат и пак подправките. А ориза не обича джорджин? Да. Само магдanosi чубрици. Магдanosi чубрици. Значи джорджин можем да сложим на боба, може на кашата от коприва, за ориза обаче друга подправка. Който го обича джорджин, който го не обича, чубрица се слага пред него. Благодаря. Приятен ден.